Здравейте в Откровенно с мен Ели. Днешната ни тема е изключително интригуваща за всички вас. Говорим си за жриците на любовта или за... Рожден ден, Мила! Рожден ден от екипа на предаването. Много Да си благодаря. жива и здрава. Каква изненада сте така ми усмихната. спретнали. Много Айде, благодаря, Вени. Благодаря на всички колеги. Какви сте! Много мило. Благодаря ви. И сега се връщаме на темата на предаването, тя е провокирана от изнесените миналата седмица данни за мащабите на проституцията в България. От изчисленията на МВР излиза, че жриците на любовта у нас са толкова малко, че едва ли си заслужава да говорим за подобен проблем. В действителност обаче трудещите се на улицата момичета са десетки пъти повече, а проблемите им съвсем не са за пренебрегване. Защо правителството се отказва от идеята за регулиране на проституцията в България? Какво мислят по въпроса самите проститутки? Полага ли държавата някаква грижа за тях? Каква е ролята на неправителствените организации и как е регламентирана тази дейност в други европейски страни? За всичко това ще говорим в предаването днес. Преди това обаче вижте материал. В границите на страната на розите отдавна съществува една по-малка държава. Развива се по неписани закони специфични пазарни принципи. Гражданите на тази държава рекламират безплатно, експлоатират пътищата, получават закрила от полицията, но не плащат данъци. Икономическият строй е микс между капитализъм и комунизъм. Търсеното определя предлагането, безработица не съществува. Трудят се близо 10 000 жени, наети от мъже. В страната принудата, тормозът и насилието са разрешени официално. Това е държавата на проститутките. Ако обаче се опитат да я контролират, властите ще се сблъскат с перфектно смазана машина. Браншът постоянно се развива, при това по нови икономически механизми и с помощта на високи технологии. Така че е възможно, докато сержант Петров трака докладите си срещу жриците на пишеща машина, сводникът Иванов да наблюдава компаньонките си дистанционно през лаптопа. Официалните данни, изнесени от МВР, също го потвърждават. 1326 проститутки има в България в момента, съобщи вътрешният министър Цветан Цветанов. Според същите данни в Перник има остър недостиг на проститутки. В града са установени едва 2 практикуващи жрици на любовта. Статистиката беше представена по време на конференцията "Проблемът със сексуалната експлоатация в България". По думите на Георги Петрунов от Риск Монитор, данните на силовото ведомство значително се различават от реалния брой на продаващите плътта си българки. Това е видно от цифрите, предоставени от МВР за райони в страната, където бизнесът с секс услуги видимо процъфтява. В Ямбол, например, са установени 6 проститутки. Там обаче бил развит ловният туризъм, на който се наслаждавали редица чужденци, които се възползвали и от платени сексуални удоволствия. В района на Смолян пък имало само 7 проститутки, въпреки че там се намира зимният курорт Пампорово, където със сигурност има еротични заведения, предлагащи платени удоволствия. Минимален брой проститутки имало и в Благоевград. От 339 проституиращи в София през 2007 година, 15% са били мъже. Тенденцията на гей-проституцията показва спад в този процент. През 2002 година те са били 28% от проституиращите в столицата. Мои гости днес са Елена Янкова, председател на Фондация Инициатива за здраве, Юлия Георгиева, също от Фондация Инициатива за здраве, пряко работеща с проституиращите, и Райна Янкова, лобираща за хилядите трудещи се на улицата жени. Очакваме вашите мнения и коментари на телефон 975 25 55. Здравейте и добре дошли, дами. Благодаря ви, че сте мои гости днес. Чухме в материала, че са твърде малък брой проститутките в България. 1300 и еди колко си. А така ли е наистина? В действителност колко са? Защото това са официалните данни, пък не официалните. Те какво казват? Значи, да, аз ще започна. Не знам кой прави тези изследвания, как са направени изследванията, но лично аз съм сигурна, че 1300, колко казах ти, 80, няма значение. Това са проститутките,
които са само в София, може би, а не в цяла България. И то на улицата. И то на улицата, защото последните данни преди, може би, 7 години бяха 169 регистрирани само на улицата, а колко нерегистрирани има. Така че... Нерегистрираните всъщност са много по-голям брой. Много по-голям брой. Не знам дали действително изследванията са реални. Относно закона за легализиране на проституцията, вие за или против сте? Най-важно Значи, първо да кажа за данните, понеже спомена преди малко Рени за данните. Това според мен са хванатите по време на акция и то случайно, според мен. Това са съвсем нереални данни, защото откровенно казвам, ние работихме от 2002 до 2008 така активно в посока работа с превенция на ХИВ и други инфекции сред проституиращи. И нашите данни са, ние за този период имаме 900 отделни клиентски. Така. Което съвсем не е дори цифрата, която е реалната. Ние в никакъв случай една мобилна програма не може да достигне до всички. Ние не сме ежедневно и по 24 часа на улицата били, така че за този период ние имаме 900 отделни случаи. За или против легализацията, мене ми е малко трудно да кажа. Поначало, според мен, закон не се променя по този начин. Той изисква така голямо изследване, голямо проучване, консултация с професионалисти, консултация с експерти, консултация с пряко засегнатата група, към която ще бъде насочен този закон. Също така може да се види чужди опит. Аз специално, мое лично мнение, смятам и че на нашата организация, че една регулация ще даде действително голяма възможност за по-голям контрол над този бизнес. И от друга страна, мисля само в посока това добре ли ще е за тези момичета, защото нашата организация работи в посока здраве и превенция и достъп до здравни служби. Според мен една такава регулация ще бъде само в полза на момичетата. Значи те ще имат достъп до тези служби, до които в момента нямат. Нямат такъв достъп? Ами нямат. Колко често са техните прегледи? Всъщност те са маргинална група. Значи идеята на за или против, доколкото разбрах мотива да е против, някой бил съгласен за проституцията, но тя да е само по клубове, на улицата да я няма, защото тези момичета били болни, защото те носили зарази. Нашите данни съвсем не сочат това. Освен това, от друга страна, кой ще ми даде данни за момичетата в клубовете, колко са и дали са здрави. И дали някой се грижи за тяхното здраве. В случая от 2000-та година, даже може би и по-рано започна една друга организация да работи с проституиращи на улицата, аз мисля, че неправителствените организации главно с това се занимават. Те работят в посока превенция и грижа за здравето точно на тези момичета на улицата. Да, те трябва да ходят много често на прегледи. Държавата, аз не знам нещо да прави. Някой знае ли? Аз не знам някой да прави. Значи до момента работят само неправителствени организации с такива момичета. Рени, ти имаш пряк достъп до момичетата, които работят. Какво е тяхното мнение? Искат ли този закон? Мнението на по-голямата група, тези, които лично аз познавам, са за приемане на закона. Ами, доводите на всяка една са едни и същи. Първо ще имат възможност за прегледи, ще имат собствено мнение, ще имат избор на това къде, по какъв начин и как да работят. Другото, което е, ще имат подкрепата на всички тези неправителствени организации и сами ще избират. Към кого да се обърнат, съответно, когато пострадат от клиенти. Значи също те в момента се притесняват да търсят такава помощ, защото хем не е забранена проституцията в България. Забранено е сводничеството. Няма определен закон, който примерно да им разрешава или да им забранява. Няма такъв фиксиран. Няма такъв фиксиран закон. Затова те самите се страхуват
и се притесняват. Повечето от тях се притесняват да излезнат и да кажат: да, аз работя, аз извършвам тази дейност, но зад гърба си нямам кой да ме подкрепи. И за това не излизат. Всичко е на тъмно, всичко е неясно и те самите се притесняват. Да, това усложнява